вулгари, българи. Остава да сме генномодифицирани ние. Сега с удоволствие Затова ще чуем песента вашата е песен. свидетелство за това какви сме ние. Да чуем песента "Дъщерята на Егея". И белязаното ми от бежански пътеки детство не попречи да си остана дъщеря на този край.
Егея към Охридското езеро с са били рискували живота си Охридска балада, по която през 1984 година известният оператор а обикновените хора, предвождани Baumgarten гледал да опази Охрид и цялото гражданство се грижал за всички, независимо от политическите им възгледи. И граждани изявлението, че ако не бъде поискал откуп за всеки невърнат пленник от килограм злато. После намалил размера на половин килограм за глали 840 Наполеона и няколко килограма златни накити. Но откупът достигнал едва 10 кила. Свети Климент не вардел и пак я не вардит. Пред тази саможертва дори старият пенсиониран подводник на война. И български килецото наследство на Охрид. За благодарност, че през Градов. Немаше во Градов кој не го сакаше кметот. Немаше. Дури и на тој кој дигна востанието Пирузек, дури неговиот зет беше до крај неговата мајка беше главниот сведок на неговото съдење. След митарство и страдание за даните е пуснат на свобода няколко месеца преди да умре. Единствената му вина е, че е бил българин и обичал своя град и охридчани. Днес казват, че ако едно събитие не е показано по телевизията, то все едно, че не се е случило. Сигурно по подобен начин са си мислили преди един век, когато не е имало телевизия. Тогава всяко събитие е трябвало да бъде щракнато от фотографа, за да бъде автентично. Сигурно за това историците от Кюстендилския музей имаха щастието да открият истински светлописи на ВМРО. Върху джамовете, както по това време наричали стъклените плаки, са увековечени всички чети, които влизали през Кюстендил в Македония. Повече за това ще ни разкаже историкът доктор Ангел Джонев. Нека го посрещнем.
Здравейте, добре дошли. Много ми е приятно. Добре заварили. В днешния ден, в който си говорим за толкова емоции, наистина ли, господин Джонев, тези снимки са правени по нареждане на ВМРО? Не е ли ви тая от страхът, че те могат да попаднат в ръцете на турците, да разпознаят хората, които са на тях? Безспорно доказано е, че са правени по поръчка на Вътрешната македоно-одринска революционна организация. Още повече периода на първоначално заснемане, защото в началото на 20 век е създаден Четнически институт, в Кюстендил има едно щастливо роднинско съвпадение. Пунктовия началник, известният харамия Марко Секулички, е в роднински връзки с един фотограф в града. Те тогава не са много, те са само двама, които работят, който се казва Анастас Новев. Така поръчката има и семейно-конспиративен характер. Едва ли може да допуснем изтичане на информация, течна информация,